Здравейте, приятели! Добре дошли обратно на канала. Имам нов сетъп. Напишете ми непременно дали ви харесва. Отпред виждате някои от нещата, които аз правя. Аз изготвям различни свещи, магически масла, също и огненото масло и женското масло, както и маслото ми за лице. Нямаше как да не го кажа това нещо, защото женското масло е едно от най-продаваните ми. То е с маслен излек от бял равнец. Аз събирам сама билките си, белия равнец, жълтия кантарен и така нататък на Еньов ден или основно тогава. И с много любов влагам своята енергия в изготвянето на моите масла, които способстват положителното развитие на вашия организъм, така да го кажем. Така че имайте предвид, че може да се обръщате към мен също с въпроси свързани с билки, различни видове смески от чайове, мехлеми и така нататък, които са индивидуално приготвени за вас. Работя по метода на Димков, така че имайте го в предвид за в бъдеще. А сега в днешното видео искам да разгледаме как ще бъде вашата седмица, понеделнички. Бях решила вчера да го снимам, обаче не остана време. И така се случиха нещата, така че вземете си кафенце да разгледаме вашата седмица в два варианта. Също така, новото е, че най-накрая пуснах своя сайт sferaoculto.com, не знам дали тук може да се прочете. Там имате възможността да се запишете за лична консултация, както и да разгледате моите продукти. Така че посетете сайта, разгледайте, прочетете какво съм написала и оставила като послание за мен и моята работа, за моите лични консултации, какво да очаквате от мен. И заповядайте. Сега, взела съм български карти, понеже това е българския канал. Иначе английско-немския ми канал също ще го линкна отдолу в описанието. Който иска да види повече духовна информация и контент, може да се абонира и за английско-немския ми канал. Сега, българските карти са тези и тези. Забравих им имената, но ще се постарая да ги линкна отдолу. Това е на българска художничка и аз се радвам, че мога да я подкрепя по този начин. И в интерес наистина се оказа, че картите са доста приказливи, като мен. Това са оракулски карти, които вече съм показвала често на лайв стримове. Добре, разбърборих се. Нека започваме. Нека това да бъде първа група, тези карти. Как ще бъде твоята седмица? Хайлайтове от твоята седмица. Първа група. И втора група. Така, ако имате нужда от време да си изберете, просто сложете пауза на видеото. Ако не, слушайте и двете групи и вземете това, което резонира с вас. Видях 3-3-3. Така че това е вашия знак. Ако това е значимо число за вас, комбинация. Нека да видим всички, които избраха или ще изберат група номер 1. Как ще бъде вашата седмица? Хайлайтовете от вашата седмица. С какво да внимавате, с какво да очаквате. Да видим. Добре. От сега знам, че ще става на въпрос за финанси тази седмица при вас. Изкочи Асо Пентакли и Кралица Пентакли. Добре. Нека да видим какви са хайлайтовете. Какво да очаквате тази седмица? Започваме с големите аркани и пак Асо Пентакли. Така, значи като цяло
искам да ви кажа, че имате нужда от почивка. Тоест тази седмица не дейте да се напъвате, да се пренатоварвате, да прекалявате с тая четворка мечове отдолу. Като цяло батерията ви е изхабена, доста изхабена. Имате нужда от презареждане. Доста дълго време сте в някакъв такъв режим на борба, оцеляване, оглеждаш се, чудиш се какво да правиш. Сега конкретно тази седмица, с тази енергия отдолу казвам, каквото и да е, каквото и да предприемате, моля, не се пренатоварвайте. Да не стане, защото аз го правя това нещо. Записвам си 25 000 неща, които трябва да свърша в понеделник и си мисля, че ще продължа така вторник, сряда и така. Не става така. Не става така. Ценете своята енергия. 5-5-5. Ценете своята енергия и не се пренатоварвайте, защото живота и времето не се връщат назад. Имайте в предвид, че тази седмица ще си имате работа с някакви заблуди. Някой ще се опитва нещо да ви заблуждава. Имате едно такова ново начало, към което тръгвате с финансови начинания. Може би започвате нова работа, може би започвате нов бизнес, може би нещо тръгвате, някакъв собствен нов проект да правите. По мое мнение, трябва малко да забавите и да видите, да прочетете скритите редове, с малките буквички какво е изписано някъде. Особено ако тръгвате да го правите заедно с някого това нещо. Но като цяло в общ план енергията имаме Луната и имаме Глупака. Свързано също с Асо Пентакли, което за мен лично е енергията на парите, на финансите, на земното, на материалното. Тръгвате с някаква супер наивна нагласа към това ново приключение. И тази седмица ви тръгва с заблуда. Имате някаква заблуда. За някой от вас може да е нещо елементарно, като мислите си, че тази седмица ще получите някаква сума пари или заплатата и ще има някакво закъснение. Но като цяло заблуда. И тъй като или сте взели вече някакво решение за започването на това ново пътешествие, ново приключение, но искате да скочите за кратко време, да скочите да направите нещо много голямо, нещо, което би отнело още няколко стъпки. Поизмежду другото, свързано с финансите. Тази седмица виждам, че ще бъдете доста нападателни в енергията си и затова ви казвам да не се изтощите накрая. Внимавайте какво правите, защото ако си изтощите батерията, после за нататък няма да имате енергията да свършите това, което трябва да свършите, за да продължите с вашето начинание и накрая да не се получи, че се въртите в кръг. Общо взето. Ще ми се още няколко карти или оракулски карти да изтегля, защото... Да, значи тук имаме много силно тази седмица зачекната при вас енергията на финансите, свързана също с семейството. Но не си правете илюзии, избягвайте илюзиите, защото още първата карта е Луната. За мен това говори илюзии, евентуално грешен път, грешни решения, грешна посока. Просто внимавайте категорично тази седмица. Нека видим с какво точно да внимавате. С какво да внимавате? Девятка мечове. Значи, има нещо, което си мислите, нещо, което ви се върти постоянно в главата, нещо, което сте като обсебени от него и то ви тормози. То е нещо, което ви смуква енергията. То е нещото, заради което не можете да спите вечер, или трудно спите, или сънувате странни неща и си правите доста големи илюзии. Като че ли за мен това е направо като някакъв морок, като някаква енергия поставена около вашето съзнание, която ви кара да тръгнете в някаква дадена посока. Все едно целенасочено някой ви пуска някаква дадена енергия, за да тръгнете в тази посока. Там нещата няма баш да се получат. После ще трябва да се върнете, пак да тръгнете.
Някаква намеса има тук във вашето съзнание, според мен. Тази седмица трябва, да. Някой си играе също с девятка мечове, девятка жезли и луната. Тук при вас става въпрос за духовни неща, които се отразяват в материалния свят. Тоест, менталният стрес и тормоз и неща, които преживявате, се отразяват изключително на вашето материално. Вашите вътрешни страхове, вашите мисли, и те играят роля във вашата стабилност. Значи изключително много земна материална енергия, обаче предизвикана и идваща с заблудите и илюзиите от духовното. Така че искам да ви кажа, че възможно е или вие сами да си правите илюзии, или някой да изпраща тази енергия към вас, която да ви обърква, за да не можете да поемете правилния път. Така че тази седмица не дейте, моя съвет по това, което прочитам в момента, е да не бъдете дръзки, да не взимате прибързани решения и да кажете, зарязвам това, тръгвам насам. Бъдете умерени колкото е възможно тази седмица. Пестете своята енергия. Чух също, ако можете да постите по-чиста храна или да направите някакъв детокс. Нещо направете за себе си тази седмица, което да изчисти тялото ви, защото това ще помогне за избистране на ума, защото според мен има някакъв вид влияние на съзнанието при вас. Но не виждам нищо лошо тази седмица, което ще се случи. Просто имайте го това в предвид, защото то пък може да окаже последствия напред в бъдеще и вие имайте в предвид, че някой се опитва да се меси в съзнанието и в тези неща, тези енергии. Пишете ми непременно как резонира гледането с вас. За лична консултация, сайта ми отдолу и всичко отдолу. И продължаваме с група номер 2. Какво да очаквате тази седмица? Група номер 2. Какво да очаквате тази седмица за моите зрители, които ще видят това видео, ще изберат група номер 2. Какво могат да очакват тази седмица? Веднага се обърна една карта, да видим. Добре. Значи, при вас буквално има някакъв вид пътуване. Някои от вас може би отиват на почивка, но някои по-скоро имам чувство, че е командировка. За вас се дава успеха, ето картата на успеха, царския път и пътуването. Това означава, че тази седмица ще имате успехи, ще имате приятни изживявания и зависи от това какви начинания сте подели, те ще бъдат увенчани с успех. Сега, ако отивате на някаква командировка по бизнес, по работа, очевидно тя ще бъде увенчана с успех. Излъчвате самата царствена енергия около себе си и тя способства за това хората да ви виждат като някакъв авторитет, като някого, на когото могат да се доверят, като някого, с когото могат да правят бизнес, могат да си доверят личната история, това е възможно, да би си на почивка да ви се случи. Просто някой ви хваща за канарче и изведнъж решава, че на вас точно може да сподели целия си живот и всичките си премеждия и така нататък. Да. Да видим още какво ви очаква тази седмица. Пътуване. Не знам защо сега така ми се открои тук Етиопия. Контрол. Добре. Сега, при една голяма част от вас най-вероятно става въпрос по-скоро за работа. Защото виждам тук, че някой все едно ще се противопоставя на вашия успех, на вашето решение, което сте взели.
Заради това ще възникне конфликт, който е възможно да създаде съмнения във вас и да започнете да си мислите, о, прав ли съм, не съм ли прав, това правилната посока ли, това правилното нещо ли да направим. Особено за тези от вас, които са решили да тръгнат по пътя на собствения бизнес, на малкия бизнес, на новите начинания, на новата работа, нова професия, да оставят старото назад. Може някой да се появи, който да се опита да ви контролира, да изконтролира ситуацията. Аз го наричам негативните сили ви тестват. Не трябва да позволявате съмненията, възникнали поради думите на чужди хора, да контролират вашия живот. Тоест, въпреки страха, това е вашия знак, че въпреки страха вие трябва да продължите напред. Защото вие не живеете живота си за някой друг, който ви говори, който ви казва, о, не дей прави това, или о, ти няма да успееш, о, няма да стане. Не, вие живеете живота за себе си. Така че трябва тази седмица да сложите, ако не първата основа или колчето да забиете, която ще доведе до успех. Като цяло, нали, тази седмица тръгвате по пътя на успеха. Може най-големият царствен успех да не е тази седмица, но със сигурност тръгвате по пътя за него. И какво иска да ви каже Вселената, че вашето обкръжение ще се опита да ви контролира, да ви насложи съмнения и оттам може да възникне конфликт тази седмица. Но искам да разберете, че когато тръгвате по пътя на успеха, той понякога е изключително самотен. И доста често, когато вие променяте себе си и тръгвате в своята мисия, в духовното си призвание или душевното си призвание, вие ще изгубите много хора, които не искат да растат с вас. Тоест, когато вие започнете да растете, не всички могат да растат с вас, не всички искат да растат с вас. Това означава, че губиме някои хора по пътя. Но въпросът, който трябва да си зададете е дали искате да седите там и да се опитвате да ги дърпате при положение, че те не искат да дойдат, или просто вие си продължавате по вашия път, вашата посока. Но като цяло ви се дава успех. Да, ще направите и ще намерите нови приятелства, разбирателство с мъж. Тоест, виждам, че ще има конфликт и загуба на отношения, това, което ви казах преди това. Но в крайна сметка, продължавайки напред, вие ще изградите нови приятелства, ще има разбирателство, ще има позитивни емоции. Тоест, когато вие направите пространство в своя живот, нови енергии ще дойдат. Те няма да бъдат само енергиите на успеха в материален план, в работа, но те ще бъдат и хора, които могат да останат във вашия живот, защото вашия растеж не ги плаши и не им пречи. Това е изключително важно, защото вие няма как да растете, да се развивате и да продължавате без с тези хора, с старото мислене. Да. Но решението е изцяло ваше. Ако вие изпитвате чувство за вина, ако се тормозите, ако се тровите заради това, че оставяте старите навици, старите хора, старите връзки, които вече не ви служат и ви тежат и те не са в уединение с новото ви аз, с новите енергии, с енергията на успеха, то тогава е твърде възможно вие да проиграете шанса си. 18-18 видях. 9-9. Тук има и духовен смисъл има на това послание за вас. Тоест, вие може да проиграете кацналото пиленце, така да кажа. Защото то каца, идва, но вие ако се го бутате и затвърждавате това, че не искате да се промените и не искате да растете и така нататък, като в някакъв момент просто спира да идва. Така че много бъдете осторожни тази седмица с вашия успех. Защитавайте непременно, ако ще и най-малката стъпчица, която сте направили към промяната и успеха от хора, които искат да ви контролират и искат да бъдат в конфликт с вас само и само да наслоят въпросните съмнения във вас, за да ви дърпат надолу. Това е посланието. И вярвайте в това, че има други хора, с които ще изградите приятелства, с които ще имате разбирателство. Оставете токсичните негативни навици и хора назад в миналото 19-19, за да можете да продължите напред. Това е вашето послание за успех тази седмица, група номер 2. Непременно напишете в коментарите как резонира с вас, дайте лайк,
споделете видеото и който желая може да повярва на лична консултация. Отдолу под видеото е цялата информация. Благодаря ви, надявам се, че ви бях полезна и ще се видим в следващото видео. Чао!